Така ли? Бъди груб, строг господар. Селята е твоя. Благодаря, да, това го слагаме в началото. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Преди да започнем, искам да направя един анонс. Ако имате нужда от фото или видеостудио под наем, ако искате и вие да имате подкаст като мене, може да се възползвате от услугите на тези прекрасни момчета тук. Линк има долу в описанието, Studio Voice BG. И нямам търпение да те представя, въпреки че ми е неприятно, че си тук, защото все пак ние сме пряка конкуренция. Да, така е. Хората, ако виждаш какво пишат, пишат, че си Ивка Бебе от AliExpress. И аз така казвам. Между другото, аз преди казвах, аз съм русата Ивка Бебе. Зная, обаче да. Сега пък ептен... Вече сме едно към едно. Искам да ти кажа, ние сме copy-paste. Много се радвам, че да. Си тук. Аз не. Стела, радвам се наистина, че си ми на гости. Проучихте между другото при да дойде. Ще имаш над 180 хиляди последователи в Инстаграм. Заедно с Санде в канала в Ютуб имаш 387 хиляди. Аз даже не знаех точно колко. Еми ето аз ти казвам, добре, съм аз пак така да знаеш. Кажи ми колко време ти отне да стигнеш от те уникални числа за България, защото България е малка, няма чак толкова голяма аудитория, ти си запозната. Колко време ти отне? Аз преди да кажа, искам да ти дам едно подаръче, понеже изключително не те харесвам. И затова ти нося ето този е само, смъртоносен букет. Смъртоносен. Тук си пуснал отрова, според мен, да не мога така да се справя. Стела, благодаря ти. Студио и благодаря за поканата, въпреки че приех с нежелание. Шефовете ни накараха всъщност. Да, така, да. Просто ми дадоха огромна сума пари, между другото. И аз нямаш как 4 цифрана. Много ти благодаря. Ти си втория човек, който идва между другото с подарък. Изключително лицемерно това. Не, стига сме шегули, защото хората не са. Да. Помислят, че не се харесваме. Ние се познаваме. Кога се познахме с тебе? Ами ние се знаем от преди това, но лично се запознахме, може би, миналата година. Да, бяхме на вечеря, да. След което бяхме в клипа на Саранди. Саранди, поздрави, ако ни гледаш. Беше много готино. И всъщност искам да кажа, преди да започнем интервюто, че преди да започнеш да снимаш в другата дискотека, ти ми пис, за което ево, много малко хора биха го направили. Ти ми каза, нали, не искам да ти се сърда. Аз няма как да се сърда. Радвам се, че си ми конкуренция и че ме буташ и ти напред, бутаме се взаимно. Така е, да. Чака, че тия цветя иска да Аз се реших да ти пиша, защото просто знам какви са хората и от мухата правят слони. Просто реших ние с теб да си се разберем, така. Отколкото те да създават интрига, без реално да има защо. Ами, може би се опитаха отчасти да ни създадат интрига, обаче ти. Понеже ми писа преди това, искам да кажа, че конкуренцията е абсолютно нужна и аз гледам твоите неща и наистина много ми харесват, на някои много се забавлявам, на някои си много по-провокативна от мене, а да си по-провокативна от мене, затова се изискват не топки, ами ай такива направо камбани, така че ево, как и защо прие да участваш в къщата на инфлуенсерите, разкажи ми. Там много интересно, между другото, Павката и Цака, ние с Сандев тогава още бяхме двойка, ни се обадиха, може би, преди около 2 години да ни предложат да участваме. Преди 2 години? Преди 2 години. Сега, всъщност, преди колко време? Май месец го снимахме, преди около 6 месеца някъде. Да. И ние с Сандев много, много се зарадвахме, защото винаги сме искали да участваме в някакво предаване като Big Brother, или ако може в Big Brother, но те вече не го излъчват. И се съгласихме много бързо. Те просто ни предложиха, ние казахме да, даже ние бяхме първите, които подписаха договора. Просто цак-цак и айде. Изобщо не се замислих. А преди да влезеш в къщата, имаш ли някакви хора, с които искаше така да си в нея? Някои други популярни български лица? Ами да ти кажа, изобщо не се бях замислила. И аз по-скоро влезнах заради изживяването, не толкова заради това какви хора ще има вътре. И общо взето ми беше все тая. Mm-hmm. За мен беше важно, че аз съм там, Сандев е там и оттам на там, каквото стане. А ако беше без Сандев, щеше ли да влезеш в къщата? Ако бях без Сандев, да, пак щях да влезна и може би нещата щяха да се стъкат по друг начин. Защото тогава сюжетната линия между мен и него, нали, са раздялата, драмите, някакви неща. Ако бях без него или той без мене, нали, щяха да видят... да протъкат по различен начин. 100%. Да. Кое друго българско реалити би влезнало? В Ергена би ли влезнала? Истината е за Ергенът, че аз миналата година разбрах за това предаване, когато започнаха да се излъчват епизодите. Така. И си казах, че ако бях разбрала за кастинга, щях да се запиша, обаче аз така и не бях разбрала и може би не е трябвало. И, съдба. На този етап не бих се записала, така че ако миналата година бях видяла кастингите, може би щях. Ако има предаване тип Момата, примерно, по същата логика, би ли влезнала? С 20 и колко един
мъже. Ергена. Които да се борят за теб. Би ли влезнала в такъв тип? Би било интересно 100%. Изживяване. Да, и това е да имаш толкова много ухажори и всичките да знаят един за друг. Нали, това е реално. Ти можеш да бъдеш с всеки един от тях, без да се криеш, защото няма проблем. Нещо, което се случва в реалния живот, само че там е пред камера. Да, точно така. Но не знам, много е трудно и много е... Не е толкова лесно, колкото изглежда отстрани. Да. Може би бих се съгласила, ако ми предложат, разбира се, ама едва ли. Не знам. По-скоро за момента 50-50. Да, да, да. Заговорихме за Big Brother. Ако сега те поканят в Big Brother, кои български личности? Три. Трима човека. Момчета, момичета, жени, травестити. С кои трима други човека би искала да влезеш? И ще бъде изключително интересно да ги видиш толкова отблизо. На мен ще ми бъде интересно ти да бъдеш вътре, аз да бъда вътре. Е, тогава вече ще се сдърпам. Да, тогава вече ще тогава има... вече ще има бой. Бой. Да. Кои други? Галена би ми било интересно също, ако е вътре. Да. Така отблизко, нали, да мога да общувам с нея и да говоря с нея. А български мъж? Като мъже... То останаха ли мъже в България? Аз не знам. Ами, между има, другото. Между другото, хората говорят, че има. Има, но не съм виждала. Виждал съм, но няма. Има, но няма, да. Няма да, ли някой български мъж, примерно дали актьор, дали политик, дори, да, да знам и аз. И те да знам, не знам. Може би... Направо ме затрудни. Труден въпрос, въпрос за 50 хиляди лева. Сега, да. Кой български мъж? Мале човек, направо не знам какво да ти отговоря. Аз, между другото, би ми било интересно да вляза в къща на Big Brother с Бойко Борисов. За да го видя какво прави през деня. Нали, чисто така да седна да си поговоря, както си говорим сега с теб. Чисто женско любопитство, както казваш ти. Така, Бойко Борисов, може би Иво Ръков също. Да, да. Калин да. Врачански, Деян и Кебанът също. О, да, да, за него. Да, е, такива също. Готини. Или Иво Димчев. Иво Димчев, да, също. С баницата. Точно. Да мога да си готвя. Да. Готвиш ли? Много обожавам да готвя. Кое е любимото нещо, което обичаш да готвиш? Ами нямам любимо. Като цяло традиционна българска кухня ми се отдава много добре. Пробвала съм и някакви други неща. Веднъж пробвах да направя китайски ориз. И брай! Горе-долу се доближи до... Да. Да, аз съм гледала част, от историята ти като готвиш и винаги съм си мислила, боже, това момиче, кога остава време и да готви. Ти всъщност в момента спаш ли някакъв хранителен режим или ограничаваш ли се нещо или броиш ли калории, какво правиш? В момента не, но имам режим, който си купиха много наскоро. Така да направиха ми много наскоро режим и буквално нямам време да отида до магазина да си купя продуктите. И в момента нито готвя, нито спазвам режими, но скоро започвам. То искам да ти кажа, че спазването на режим е свързано с седена до печката, защото трябва да седиш пилешкото, ориза ти, броколите, всичко. Да ти е сварено и така. Готви ли са ти на тебе? Ами, веднъж Сандев ми беше направил сандвич на вестник. Да, добре, беше това звучи много вкусно. Доста да. Добро. Това е единствен път, в който той ми е готвил и понеже аз съм била с него 6-7 години, нали, нямам така допир до чак толкова мъже, които да се изявявали желание да ми готвят. Така че, да, Сандев ми е правил сандвич на вестник. Впечатлява ли те някой мъж да ти готви? Ми би било така... Би погалило моето его, разбира как се. Както и на всяка една жена, според мен. Аз също бих искала, между другото, моето гадже да готви, но не готви. Поради тази причина и двамата не готвим. Аз не съм фенка, между другото. Пробвала съм се хиляди пъти и мусака се пробва да готвя, а не ми се получи. Ами, щом не е твоето, не е задължително. Виж сега, може би в някакъв момент ще се открехна, ще ми се спусна факса и ще се случат нещата. Какво би направила за 1 000 000 лева? Много интересен въпрос. По принцип, ако трябва да отговоря по лигав начин, ще кажа някаква страшна простотия, но истината е, че аз още от много малка искам, ако мога да помагам на децата, които са изоставени, нямат родителски грижи, или на хората, които имат психични проблеми и такива заболявания, понеже в България, за съжаление, нали, имаме такива клиники, но в тях общо взето не се набляга за това те да решат проблема, а по-скоро да тъпкат хората с хапчета, само и само за да просто да бъдат спокойни, нали, да не са нервни и така нататък. Та със сигурност, ако имам такава сума пари, бих ги вложила в нещо подобно. Те, разбира се, няма да бъдат достатъчни, но ще бъдат една доста така добра първоначална вноска, нали, за да осъществя тази моя мечта евентуално. А кое е първото нещо, което би си купила лично за тебе?
Нещо, което си мечтала, дали кола, апартамент или дреха, обувки, да, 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 дори. Не, обувки и дрехи в никакъв случай. Може би кола или жилище, или вноска за жилище, нали, евентуално. Аз съм човек, който ако имам 1 милион, никога не би ги дала всичките и за нещо и след това да остана без пари. Би ги разпределила така, че... Тоест ти не си с широки пръсти. Не. Няма не. Такова нещо да излезеш помол, да струшиш цялата заплата. И... Даже аз, когато излизам и ако дам... Примерно излизам на кафе с някой и си харесвам така. Нещо или няколко неща и давам 200-300 лева и после чак ми е такова едно... Почувате как гожди. Може, нали, 300 лева даде, примерно, но според мен това са нормални неща. Всичко просто аз знам така. Как се изкарват парите и не мога, примерно, знам как е да изкараш 300 лева и не мога 300 лева е така с лека ръка да ги метнеш. Шибна от стената. И... Колко пари ти стигат на месец, за да може да поддържаш, защото хората не знаят, но все пак ти трябва коса, мигли, ногти, дрехи, храна. Смятала ли си ги? Така грубо не съм, но... Ако живея нормално, без нали, да разхищавам, смятам, че нали, като изключим сметките или с сметките, не знам, може би около 1000-2000, не, 1000 не е в никакъв случай, може би около 2000 лева. Около 2000 лева. Да, нали, поне аз живея на квартира, нали, съответно имам найем и сметки и така нататък. Те си такът нещата да, постоянно. Да, да. Какво би направила за пари? Защото споменахте преди малко, че съм ти чела хейт коментарите, но няма да ги казвам дословно. Доста от хората казват, че нали... Си проститутка. Така ли? Боже господи! Това не ги знае! Каква ми е тарифата? Да, че не, наистина... имаш тарифа, но може би трябва да ги попитаме. Чела съм много неща за себе си. Да. Наистина не знаех, че съм проститутка. Какво бих направила за пари? По принцип много неща бих направила за пари. Да. Нали, ако е свързано примерно с някой проект или... Не бих спала за пари с мъж, нали, ако по-конкретно да. Това питаш. Това питам, просто да. Защото не знам... За мен е секса или това да правиш любов, нали, да си легнеш с някой, трябва да имате някакви чувства. Или поне да има някаква химия между вас. А да отидеш някъде и да не знаеш къде отиваш и какво ще се случи, и след това да ти треснат някакви пари на масата, нали, това вече е много така, как да кажа, лично за мен не е окей. Аз няма да мога психически след това да се възстановиш. Да. Да. Има хора, които го правят, нали, не казвам, че е лошо, то реално. То си е тяхна работа. Да, това си е абсолютно. Познавам такива хора, да, да. Така че са доста интелигентни. Абсолютно. Просто са избрали тоя път, който не е лесен. Защото много хора казват, нали, отиваш, отваряш си краката, някой ти плаща. То това не е лесно, да отвориш краката. И психически, аз не чисто знам. Чисто психически, да, точно да, да. Това. Нали, физически не е кой знае какво, но психически да, после абсолютно. След това болката е доста голяма. Какво никога не би направила за пари, освен да спиш с някой. Ми не бих предала приятел, примерно да ми дадат някаква сума и да ми каже да направя нещо за някой или да излъжа или да измамя, нали, срещу добра сума пари. Mm-hmm. А и до сега не са ми случвали такива неща и не мога точно да кажа. Знаеш, че в момента е много така силно разпространен OnlyFans. Не знам, да. Ти имаш ли? Не. Нямаш не. OnlyFans. Добре, дъщеря ти, примерно хипотетично, някой ден иска да се развива в тази насока. Какво би казала? Би ли я подкрепила или по-скоро би казала, бе, дай да намерим някой друг начин да изкарваш. Много да имаш интересен приход. Въпрос. Да. Никога не се бях замисляла. По принцип, аз имам пример от моите родители и те никога не са ме спирали да правя каквото искам с моя живот, нали, стига да е в рамките на... да го позволява закона. Да. Въпросът тук обаче е OnlyFans. Аз нямам нищо против хората, които имат OnlyFans и които решават по този начин да си изкарат парите. Защото се изкарат доста да, парите. Но ако един ден това е моята дъщеря, не знам как бих реагирала. Mm-hmm. Но 50 на 50 съм, не знам, не мога сега да си го представя и не знам какво ще кажа. А имаш ли познати приятели, които имат OnlyFans и как... Да, смисъл, да, да. Окей си с това, ти нямаш... нямаш... Не, абсолютно не. Това си е личен техен избор. Ако не се занимаваш с социални мрежи, с какво би се занимала? Най-вероятно. Аз понеже имам средно икономическо образование, нали, имам и актьорско више, но... Да.
понеже след там това... Там успя ли се... да го завършиш всъщност? Ами да, да, най-накрая да успях. Да. Та, може би щях да работя нещо в, с документи, счетоводство или нещо такова в банка, примерно. Някога имала ли си практически опит в това или не, не, не успя не. Да стигна? Единствено от майка ми, понеже тя така е завършила, с това се е занимавала и... Честно ти кажа, не можеш да се представя в момента и зад бюро и да, да тръгнеш да правиш някакво. Не, че е нещо лошо, не, че няма да се справиш. Просто да, ти да. Си супер енергична, имаш моето, много пауър в тебе. Да. Как успяш да съчетаваш, понеже ти си аниматор, доста често ходиш на рождени дни, на такива по-детски събирания. Да, да. Как успяш да съчетаваш работата в дискотеката, защото там говориш съвсем различни неща. Абсолютно. От това, където правиш като аниматор. Родителите, имало ли някакъв такъв момент, където така те гледат по... За щастие, до сега не се е случвало. Или поне не са показвали. Даже винаги партитата, на които ходим с Сандев, хората са доволни, понеже ние забавляваме децата. Mm-hmm. И истината е, че когато аз съм детски аниматор, аз съм детски аниматор и там буквално аз се превръщам, нали, като... смисъл, влизам в енергията на децата и знам какви неща да направят, така че на тях да им бъде интересно, да им задържа вниманието. Когато работя в дискотека и взимам интервюта на големи хора, аз не се държа като лапе, нали, тогава е по друг начин. И просто трябва да си намериш баланса между двете неща и то не е трудно, нали? В смисъл, има разлика от едната и другата работа. Как успяваш да лавираш, защото колко стели има в тебе? Да, не знам. Има моменти, в които съм така много тиха, скромна. Добре, има моменти, в които съм направо неописуемо, неудържимо, такава бясна, ядосана, дори кофти енергия излъчвам. Но пък според мен това е нормално. Смисъл, човек, който се занимава с изкуство и постоянно с хората, ти даваш неща. Част от себе си, да, енергията точно. Ти. Не знам. Как успяваш да се зареждаш, защото бъдейки толкова всеотдайна навсякъде и давай, влагайки толкова много енергия, как успяваш да се събереш примерно в края на деня или като се пребереш от ангажимент? Имаш ли някакви неща, които си правиш конкретно? Не, нямам ритуали, които си правя, нали, така за възстановяване на енергията. По-скоро самите деца, когато съм на работа на детски партита, те ме зареждат. Просто децата са най-чистите същества на планетата. Нали, има и такива, които са по-малко темеручета, по-отракани. Да. Но пък те са едно на милион, примерно, и аз не обръщам внимание, нали, на... По принцип, аз не обръщам внимание на негативните неща, които ме заобикалят. И когато... те са доста предполагам. Да, те са доста. Да. И когато ходя на такъв тип партии, просто децата ме зареждат. Те са толкова искрени, толкова чисти, толкова добри. Дори, примерно, ако нещо има по мен, да кажем, или косата тук, да кажем, малко ми се е разместила или нещо ми се е разтекал грима, те ще дойдат и ще ти го кажат, нали, но не за да те зле поставят и да те карат да се чувстваш неловко, а просто за да видиш, нали, че имаш нещо, което не е окей, да се оправиш. Просто те са много истински, много искрени и много чисти. И те ме зареждат. Поне за сега. Поне за сега. Да. В сферата сме на много инфлуенсери, тиктокъри, влогъри. Казват, че ние сме като фолк-певиците. Да, и че има така доста... Айде, не скандали, ама има лека война между нас. Аз да ти кажа честно, от никого нищо не съм усещала, но съм чувала неща за себе си, които първо после се обаждам и питам, брат, сега защо ги говорим на тия работи? Да. Ти как се справяш с това? Защото малко или много това е част от шоу-бизнеса. Лицемерничането пак е част от шоу-бизнеса. Доколко ти си лицемерна? Въобще лицемерна ли си? По принцип, с хората, с които са по-близки така до моето обкръжение, ако има нещо, както си ти в случая, нали, не може да не се виждаме всеки ден или да не се чуваме, но така аз те приемам за по-близка. Ако има нещо, което ти направиш и на мен не ми хареса, аз ще ти го кажа в очите, дори да е малко по-кофти, нали? Но ще намеря, нали, някакъв начин така да ти го кажа, че това, което си направя, примерно за мен не е окей. Не, окей, да. Но ако е някой, който не ми е така от обкръжението, изобщо съм си, в смисъл, не ме интересува и като цяло аз не обичам да говоря лошо за хората и после, нали, с тях да си пия кафето. В смисъл, това исках да кажа, да. Че по принцип всеки човек е лицемерен,
Абсолютно. Но ако на мен не ми харесва нещо за теб, примерно, не бих ходила да кажа, да речем, на Стамбини, а да говоря, нали, за него Ивка е такава, Ивка е такава, Ивка е такава, и на следващия ден с Ивка да ходя да си пия кафето. Нали? В такъв случай не. А това се случва доста често, за мен. По принцип, да. И по-скоро да ти откажа да се видим, отколкото да дойда. Отколкото да тръгнеш и да кажа, ело, миличко, как си? Да. Това ме побърква. Аз обичам да си казвам нещата в очите и заради това, аз даже това е един такъв мой... по-добре чест, нали, истинска и мразена, отколкото лицемерна и обичана. Това за мен е много важно. Не обичам и да хората около мен да са такива. Предполагам и на теб ти се случва да се чува, че някой е говорил за теб и след това ти каже, оле, как си, какво става? Mm-hmm. Мене това нещо ме побърква и много ме изхъбява. Имало моменти, където даже вече като видя някой, аз знам какво е говорил за мен и съм на 100% сигурна. Да. И просто ги отбягвам тия хора. Абсолютно. Просто ставам, тръгвам си и продължавам, защото, как да ти кажа, когато не оценяваш нечий труд, така е. Е много грозно. Има ли моменти, където някой не оценява твоя труд? Не ти говоря само за наши колеги, като цяло аудиторията, и ти си казва, абе, Стелче, аз се преориентирам някъде другаде. Със сигурност имало хора, точно в момента не мога да сетя за конкретна ситуация, но пък аз може би се занимавам с социални мрежи от около 5-6, даже вече може би са 6 години. И до сега имало е моменти, нали, в които си казвам защо изобщо го правя. Смисъл такъв, но не е, че примерно заради многото хейт или да кажем е имало някакъв спад, а по-скоро, нали, защото отделям адски много време, адски много енергия от себе си, мисля, имало е нощи, в които не спя, или в случая, нали, ходя на работа в дискотеката, след това отивам на детско парти, после се прибирам, снимам клип, примерно някой с Андев, след това отиваме другаде да снимаме нещо и някакви неща, и си казвам, добре бе, аз да се разпокъсвам на 10 места. Постоянно динамика, да, жесток. Да, и това цялото нещо, нали, се отразява така много на моето и здраве, и на нервната ми система най-вече. Бесънието е най-лошото нещо, което мога да ти се случи. И съм си казал, защо толкова много си давам зор? Но не... И защо толкова много си даваш зор? Отговори ли си на въпрос? Не съм си отговорила. Блазените това хората да те разпознават по улицата, да се снимат с теб. Не обичам. Не обичаш? Много ми е гадно. Аз никога в живота ми не съм искал да бъда известна. И първо от малко да си кажа, искам да бъда известна или нещо такова. Може би да. Аз съм искала да се занимавам с такива неща, но да бъда зад камера. Mm-hmm. И когато с Сандев, и се за Сандев говоря, обаче са ни приплетени нашите пътища, нали? Просто с него започнахме реално. И когато аз се запознах с Сандев, той ми разказваш как преди в V-Box е правил скетчове и така нататък. Yeah. И още докато е бил тинейджър. Mm-hmm. Но след това спира. И на мен пък ми беше много интересно, защото реално той ме, как да кажа, ме вкара в тези неща. Той те представи май на така на помощ. Да, реално, да. Но той ме и вкара в тези неща като цяло с влогърите и всички тия неща, които се случват цялата в интернет. Цялата машина. Да. И аз му казах, човек, защо не го правиш? Това е толкова яко, това е толкова новаторско, нали, смисъл в България. Вие бяхте доста, в доста ранен етап, между другото, се появихте на широката сцена. Бяхме още млади, зелени. Да, аз между другото гледам доста отдавна ваши клипчета. Вие в началото имахте пародии и доста правихте. Да. Кой ги монтираше монтираше тия видеа? Кой даде идеята? Как ти се реши в крайна сметка да станеш пред камера? Защото за да станеш пред камера ти трябва да се чувстваш окей. Да, аз исках да ти кажа, че понеже с Андев в началото, когато започнахме, и понеже той беше спрял и да кажем до някъде, аз го мотивирах пак да започне. Mm-hmm. И аз му бях нещо като оператор. Той си правеше скетчове сам. И понеже, нали, бях реално зад камера, обаче стана ми така пък интересно и любопитно да бъда и пред камера. Mm-hmm. И така се стекоха нещата, че лека по лека просто бях му казала да измисли някой скетч, в който аз да се включа, да бъдем двамата. Да се участва. Помниш ли първото видео, което направихте двамата? Помня, да. И това е най-кринджавото видео. Какво няма го никъде между другото. Кажи, разкажи. Беше скетч за мъжете и жените преди и след 8 март. Така е. И реално, нали, как се държат на 8 март и как се държат след 8 март. И аз супер кринч и гласа ми един много... Аз не мога дори... Не знам как съм говорила тогава. Може би от притеснение. Един много тънък, много писклив. Човек като се притеснива, няма му се качва нагоре гласа. Сега като си гледаш тия неща, ти супер много се градирала. Предполагам, работиш върху гласа ти, върху начина си на изказ. Като си гледаш тия неща, по-скоро гордееш ли се или по-скоро... О, не, това не искам да го гледам. Става ми, нали, малко кринч, като се гледам отстрани, но пък в същото време се радвам, защото аз така съм започнала. Това е реално моето прохождане. Да.
Така че трябва да си гордеем с факта. Това ти е талантът за родиш. Абсолютно, да. Да. Исках да си поговорим малко по-сериозно, защото хората се навират само в някакви такива супер партии и атмосфери. В свят на бързо изконсумирани връзки. Ти имаш или имаш, вече не знам, ти ще прецениш. Доста дълга връзка. Как успяваш да я запазиш, въпреки че си в среди, където е доста трудно да се запазят такъв тип взаимоотношения? Според мен много си зависи от хората. По принцип има много връзки, които са, да кажем, 20 години вече, нали, във връзка хората, но пък си позволяват от време на време да разнообразяват и с други партньори. Има и такива, които, нали, държат да бъдат верни един на монопол. Друг. Да. Като цяло много зависи от хората. Аз съм човек, който по принцип не обичам да деля и искам моя мъж да си е само мой. Сега, ако той е решил да ходи някъде и да прави нещо, и аз не разбира, супер, няма проблем. Или, примерно, ако да кажем някъде с приятели, напил се, станало е нещо там за една вечер с някоя мацка, това би го простила. Обаче, ако вече е любовница, има подаръци, паралелни, да, това не би го простила, защото реално ти тогава, нали, ще загърбиш жена си, за да почнеш да обръщаш внимание на любовницата си. Така че бъдещ мой съпруг, може и вече да съм те намерила, може и да не съм, да си знаеш от сега. Да се знае. Значи всичко да ти се запази егото. Да, да няма такива, така, приятелите му всички да знаят какво се творил и ти да си като тапачката, тето седи и търпи. Да. Има ли си моменти в, дали във връзката с Сандев, дали преди това, защото аз знам, че си имала доста дълга връзка и преди Сандев, ти си сериозно момиче. Има ли си моменти, където така ти се приисква, чисто инстинктивно, да отидеш да свършиш нещо, животинско. Просто чукане дори да е. Да. Просто секс за една вечер. Има ли си някакъв такъв момент? По принцип, когато нещата в... поне при мен така се случва. Когато нещата вървят в една връзка, дори, смисъл, срещам много мъже, нали, дори по улицата да се размина, никога не съм гледала на тях като сексуален обект. Вече ако нещата започнат да куцат понякъде или вече, нали, нетърпима връзката, тогава е нормално, нали, да имаш някаква фантазия с друг мъж. А изневерява ли? Стигава ли се до... Ми случвало се. Какво мислиш за изневерите? Трябва ли да се случват, за да се освежава връзката? Защото доста хора го казват това нещо. По принцип, не знам дали освежава връзката, но аз, примерно, моят случай беше такъв, че просто не ми пукаше, разбираш ли? Реших, нали, нито съм съжалявала за това нещо, нито съм страдала после от този факт. И за мен човек, за да направи нещо такова, в смисъл, аз сама си го бях решила, сама си го направих и... Не, тъй глош да го правим, след това да се чувстваш виновна, каша, бе, боже, какво направих? Да, ако разбира се, съм в супер отношение с човека до мен и нещата са ни като помети масло и реша или стане нещо, аз това никога не бих си го простила, защото е... Не е готино, нали? Не е готино. Доста хора пропускат факта, че всъщност за да се стигна до изневера са виновни и двете страни. Най-вероятно ти, примерно, отивайки, търсиш дали чисто емоционално разбиране, любов, отношение, дори секс, нали? Много хора го пропускат това като момент и обвинява само човека, който е изневерил. Не. А на тебе изневерявали ли са ти? Ми не съм разбирала. Може и да са, просто аз да не съм разбрала. Ревнива ли си? Истината е, че като бях по-малка, бях много по-ревнива и много по-такава, даже може би токсична. Но, нали, с годините вече олегва човек. Как звучи, само си 40 години. Виж сега, ревнива съм, разбира се, но не много. В смисъл, за мен от в рамки е нормалното. От 1 до 10, може би 1,5-2. И то, ако човека отсреща ми даде повод. Примерно, ако сме аз ти някъде и моя партньор ти отвори вратата, нали, чисто джентълменски, да скачиш в колата, няма проблем. Доста хора биха откачили. Така, да. Обаче, ако отвори и моята, и твоята, няма проблем. Но ако твоята само отвори, а моята не, това ще ме накара да... и то аз по-скоро няма... смисъл, това ще ми направи някакво впечатление. Чисто жертвото егошата е нормално, да. В такъв случай бих се подразнил, нали? Бих, ако може това да се нарече ревност, бих изревнувал, защото как така на теб ще ти отваря, пък на мен не, нали? А имало ли моменти, където следиш, прено ровиш в телефона, ставаш вечер, разбиваш пароли, фейсбуци, инстаграми? Не съм разбивала пароли, но случвало се, нали, да поровиш там, където не е работа. Искам да
ти кажа, че повечето жени лъжат, че не са го правили. А, не. Да, всички жени сме леко така, имаме лека всички токсична нотка, да, които, абе, кожите вечер, така, да. Искаш да искаш даже, да провериш. Даже веднъж ми се случи, наистина това не беше нарочно, а цъкак нещо на лаптопа и просто изтитка някакъв чат и аз, нали, отворих от не толкова от любопитство, просто защото абе, любопитство си беше всъщност. Токато ти изпилка са, няма как да нещо такаш, извинявай. Така и подсъках малко, нали? Видях какво трябваше да видя и така. Да, намери ли това, което търсиш? Не, не, реално не. Но между другото, човек, когато търси, винаги намира. Защото съм имала и такива периоди, в които всичко е наред. Я чакай да видя какво става тук и бам. И то даже не е, примерно, чатове. Знаеш ли, ето това го казвам и на зрителите, и на тебе, ако не знаеш. Аз и на моите приятелки съм го казвала, че ако се съмнявате в гаджетата си, по-добре отворете им чата с най-добрите им приятели. Да. Да търси, защото да другото се трие. Да. А с най-добрия му приятел, те там всичко си казват и никога не се трие чата, защото не очакват. Хващала ли си така от чата с най-добър приятел някога? Хващала съм, да, но не е за изневяра, а по-скоро за някакви други неща, нали, които да... Странични. Да, да, да. По които, примерно, не е трябвало да знам. И то пак не е било нарочно. Ето, примерно, той изтитква и аз съм. Опа! Това за мен не. Чакай да видя за какво става въпрос. Да. Аз съм имала също такива моменти. Примерно някъде, като си оставя отворен лаптопа, се извинявай, то направо. Да, да. Каза, ела, вълчо, изяш ме, нали? Точно, точно. Няма как... Ревнива ли се спрямо тебе? Твоите партньори? Защото ти си желано момиче сега, нека да бъдем честни, с толкова много аудитория, съм сигурна, че имаш по... нека малко така да дигнем, това е факт. Да бе, има, нали, някакви така интереси към мен, но те са някакви мъже, които изобщо не знаят как да се държат с една жена. Те даже по-скоро са някакви подрастващи, такива на по 18-19, нали, искат така да... Искат да си проот късмета, чисто да, и просто. Точно. Да, точно. Но като цяло, пак в рамките на нормалното. Не, имало ли е моменти, където се чувстваш вече някой да те обсебва до такава степен, да те дразни, да ти спира работата, ти казва, примерно, абе, я спира вече, снимай се, занимай се с глупости. Ами, реално, моето първо гадже беше много... Той беше от тези много ревнивите. Строг господар. Да. И реално, аз тогава не се занимавах с социални мрежи, но той до такава степен... Той ме ревнуваше дори от начина ми на обличане, разбираш ли? Mm-hmm. И сме стигали до много така крайни ситуации. И това е ужасно. Не е готино смисъл. Това е нещо, което може да те отблъсна дадена връзка. О, да, ръвността. Със сигурност, да. Кое друго нещо би те отблъснало? Ами, лъжите, лъжите, токсичността, ревността, неуважението към мен също. А кое нещо би те спечелило, би те накарало да се чувстваш обича? Ми, държанието на човека, спрямо държанието и това как се държи с мен, примерно, пред приятели, пред семейство, когато сме двамата. Нали, да виждам, че дори когато сме си двамата и когато сме и с други хора, отношението му е същото, а не също, се променя. Да. Да. Няма да лавира точно, спрямо да, хората. Да. Кой трябва да изкарва повече пари? Мъже или жената според тебе? Ми, да ти кажа, не знам. Може би... Не, всъщност казвам мъжа, не за друго, за да може самия мъж да се чувства, нали, малко така в свой води, нали, че все пак всеки един мъж, нали, си има така его. И ако жената изкарва повече пари от мъжа, той ще се чувства потиснат един вид. Смачкан. Смачкан. Да, да. И затова казвам, че мъжът трябва да изкарва повече, само за да може той да се чувства добре. Нали, като, нали, аз съм мъж, изкарвам повече и така. Да се почувства... Иначе той... реално няма никакво значение. Може би, не знам. Добре, примерно живееш с някой. Трябва ли той да ти плаща всичките сметки или си ги разделяш? На мен до сега не ми се е случвало да живея с някой, който ми плаща сметките. Даже винаги е било 50-50. Братска поделба. Няма такива работи, а я ще плата водата, ти плати примерно. Да, да. Аз даже тока... аз така няма да се чувствам добре. И предпочитам, даже предпочитам аз, ако мога да платя всичко, отколкото те да плащат. По-доминантна жена ли си или по-скоро обичаш да си доминирана? Ами, май съм по-доминантна. Ти коя зоди си? Риби, обаче асцендента ми е лъв и... Да, лъвското те. Да, може, да. Може и да проговаря. Въпреки, че имам, нали, така, обичам, нали... Как да ти кажа, всяка една жена обича да е глезена, гледана и така нататък. Но, ако някой каже, че не обича, ще ми изложи много брутално. 50 на 50. Да. Ако виждам, че човека до мен си върши нещата както трябва, аз няма да се бъркам там, където не ми е работа. Ако вече аз не се чувствам по някакъв начин сигурна и спокойна, тогава, нали, вече аз ще разперя кариле, нали, като една майка. Орлица. Като една орлица, да, точно. А обичаш ли да ти се свалят звезди?
някой да ти говори мило, ти каза колко си прекрасна, постоянно да ти каза нещата са ти уникални. Чак постоянно не, нали? От време на време да, но ако е постоянно, аз даже по-скоро ще се чувствам, ще изпадна в някаква такава... Абе, ще ми бъде много неудобно. Човека по-скоро ти е фен, отколкото да, бача. Не знам как да реагирам, какво да му кажа, нали... Нали, от време на време да има някакви комплименти, да, но постоянно не е абсурд. Дразните. Не, ми аз нямам, нещо. Не знам как да реагирам. Ако аз между другото съм също някой, като почна да говоря някакви суперлативи по моя адрес. Аз... Да, ти така, не знаеш как да реагираш. Да, леко некомфортно, но сега аз как да отвърна, нали, на човек, дори да не е чисто точно, мъж да, или жена, да, и почвам. И ми благодаря, нали, то се притесняваш. Случва ли ти се да ти предлагат издигане в кариерата, обаче да си легнеш с някой? Ми не, защото аз реално нещата, които правя, си ги правя сама. А това сега, което, нали, ходя да работя в дискотеката, там може би може да стане такова, нали, евентуално да ми предложат нещо по-добро. Но не, че не мисля ден, нали, евентуално. По принцип, да. Но иначе другите неща си ги правя сама и реално то си зависи от мен. Как би реагирал, ако някой примерно дойде и ти каже, абе, примерно ще направя еди си какво, ако си легнеш с мен? Ми, то е горе-долу като това да си легнеш някой за пари. Ако човека ме привлича, има някаква химия между нас или нещо така в погледите, да, бих си легнала и с него и без да ме прави там каквото и да е решил. Да. Смисъл чисто така от любопитство, от интерес и така нататък. Но иначе не. Тоест не си някаква супер болна амбициозна, не, да не смачкаш всичко в пътя и да станеш най-известната инфлуенсърка, тиктокърка, водеща и така нататък. Какво би направила за пиар? Права ли си нещо за пиара? Имало ли е моменти, където пускаш е така нещо нарочно да ги, да ги провокираш, а то да не е истина? Да ти кажа, май не. Няма такъв момент. Където, защото аз сещам, до сега се чуках. Няма как да не те питам за това нещо. Да, какво стана там, защото... Ох, това беше една много интересна ситуация. То беше един лайф, май. Да, беше един лайф. Аз преди това бях на откриването на Джордан на салона. Да. И там така се бях черпила. След това отидохме с част от хората на друго място да се допочерпим. И нещо се бях разлигавила. И знаеш ли, реално аз го казах абсолютно с никаква задна умисъл. Просто пияна жена, разбираш, и пускам лайфа и викам, нали, до сега се чуках и наистина нямаше никой. Тоест нямало е някаква задна мисъл, да, е сега тук ще не, гръмна, сега ще имам повече числа в И буквално аз го казах, нали, до сега се чуках и имаше 4 човека. И аз, нали, които казах, обаче са го скрин рекорд, нали? И аз казах, да, казвам го, защото няма никой в лайфа или нещо такова, да, и изведнъж те станаха 4-500. Аз викам, ужас. Супер байро стана. Нали, започвам да смея, нали, да се извинявам на хората, че не знам си какво си вече, и ставам на другия ден и то беше мазано, но не беше нарочно. Ако беше нарочно, нямаше да стане. Това са борелите? Не, глупости. Как? Аз не съм така. Аз даже си направих мърч. Зная, точно това ще кажа, че ти си много хитра маска. И знаеш ли защо си направих мърч? Един ден отивах до магазина и някакви момичета, така, може би бяха тинейджърки си бяха, нали, по-големи, 3-4, и аз пресичам улицата и те до сам се чукат. И аз само се обръщам и викам, това трябва да го направя. Това трябва да го направя. Имаше ли всъщност успех? Имаше доста неща по това, да? Купуваха се, нали, сега вече не се купува толкова, защото то вече мина му, нали, периода, но когато бажаш го направих и така в началото имаше интерес. Имаше доста голям интерес. Как трябва да изглежда според тебе перфектната жена? Ами, перфектната жена трябва да изглежда така, както тя иска и се чувства добре. Има жени, които, ето, примерно, аз съм много за всякакъв вид процедури, стига да са в рамките на нормалното. Дали ще е нос, гърди, уста, скули, вежди, очи, каквото искаш, тяло дори ако щеш, нали, но да е в рамките на нормалното и да бъде, да, красиво. А има пък жени, които обичат така да се вижда отдалече, и тях това ги кара да се чувстват добре. Точно това ще кажа, че красотата за всеки човек е различно. Относително понятие. Ти какво имаш по тебе? Хората знаят за част. Да кажа, за мен няма перфектни хора. Така че важното е човек да се чувства добре. Ми аз имам операция на гърдите и реално имам малко хиалурон в устата, ама то не личи. Смисъл, не е нещо. Съвсем, кой знае какво вау. Минимално. Да, кажи за гърдите. Защо ги направи? Защото те бяха там едни истерии, пък с кого отиваш, пък не знам си. Беше страшно, какво. Да, то значи... беше наистина. Много ти се бъркат в личен живот, човек. Да. Ами много. То по принцип, според мен, хората, които имат малко или много популярност, да винаги така е интересно да разбереш с кой си ляга, с кой става, какво яде, кога се къпе и така нататък. Защото истината е, че много хора те нямат личен живот.
и им е интересен другия живот, разбира. Или дори да имат личен живот, не е достатъчно. Да, и не знам поради каква причина. Аз примерно никога не съм се интересувала от това, примерно защо си направил нещо и така нататък, но всеки човек е различен. Mm-hmm. А иначе относно гърдите, аз от много малка, аз съм била сигурно 5-6 клас, виж, mm-hmm. някаква малка пикла буквално. И аз казвах на моите съученички, че един ден, когато порасна, имам възможност, аз ще си сложа силикон. И те ти, а тогава, значи това е било преди, кажи речи едно, примерно 17-18 години, много отдавна. Да. И тогава силикон да имаш или е било... Нещо супер вау, да. Супер да, вау. Да. Той и сега хората много го коментират, но представи си примерно преди 15 години. Но аз виждах как те се развиват, нали, в тази област, пък аз не. Ти дъска. Да, пълна дъска, нали, с някакви джанки там. Абе, имаше май нещо. Не беше тотално равно. Ама, имах да. Горе долу, като станах, нали, по 20-20. Не, имах наистина. Моите бяха хубави, но много малки. Mm-hmm. Горе-долу година и половина-две в клиниката, която ги направих. Реално те се свързаха с мен и исках още... сега аз си ги направих миналото година, значи 2019 може би се свързаха, така, да. Нали, за реклама и така нататък. Обаче аз тогава хем много исках, хем не ми стискаше и не знаех. Беше ли те страх всъщност? Ами беше ме страх, да, защото все пак, нали, това си е операция. И то е сериозна въпреки, операция. Въпреки, че естетическа, пак си е операция и не се знае. Да. И така накрая, нали, събрах смелост. Реално аз не съм дала много пари за гърдите, защото аз направих реклама на клиниката и по-скоро съм си платила нощувките в хотел и там някакви малки. Хората, какво ли не изписаха тогава? Кой ли не ти е бил дал пари, защото ти, нали, тогава се разли с Сандев там? Също даже наскоро говорих с един приятел, пак за една клиника, така, нали, евентуално да рекламирам, да отида на консултация, и той, нали, ме пита точно за гърдите, нали, кой ми бил дал пари. Аз викам, човек, не, аз правя реклама на тази клиника, нали, няма. Но, между другото, знаеш ли, че аз тия неща, които, примерно, ти сега ми казваш или някой друг, аз ги разбирам от хората. Тоест, не си се... Те знаят повече за мен, отколкото аз самата за себе си. Даже кажете ми тарифата колко ми, защото аз не знаех. Да, споделете в коментарите колко е тарифата, за знам, нали, и ние колко пари ти дадем за това гостуване, защото все пак... А, за парите вече съм разбрала 4 цифри на сума. И какво си мисля, че тук ще дойде да си лапи? Да държим ниво. Би ли променила нещо друго в себе си? Има нещо, което така, защото сега гърдите, аз говоря от... външно ли дали? Да, чисто естетически. Не с операции, по-скоро тук вече това от мен си зависи. Нали, примерно да съм на някакъв режим, да спортувам повече, да. Така, да, нали. Но за сега нямам така намерение да променям нещо. Нямаш някакъв комплекс, защото гърдите да. Също са комплекс, нека да се окажем. Голям комплекс си реално. Ми не, ма не се знае, аз сега може да си тръгна и да ми хрумне нещо. Аз така с косата, един ден се прибирах от работа. Ти всеки просто... ден си с различен коса. Да, и просто реших, това, при тебе, просто... че ще се права кафява, а аз цял живот исках да съм руса и съм преминала през какво ли не, за да изруса косата си, защото горе-долу естествено ми цялата. Е това, да. Горе-долу, да. И беше много трудно. А защо русо? Така исках още пак от малка. Русо и... главно няма. Да, не съм гладувала реално, но... Няма. Да, коя дума използваш, като правиш любов? Да, това е най-честата. Това е най-честата дума. Най-честата. Коя ти е любимата дума за любов? Секс, чукане, да не казваме другото, че сме дами, нали? Любов, нали, аз най-много обичам да правя, знаеш ли, груба любов. Ако мога груба така любов. Да се изразя, да. Каква е разликата между любов и секс? Ами има и то огромна разлика. Едно е да си легнеш някой просто за 10-15 минути, друго е да правиш, нали, да си легнеш някой, с който имаш чувства, обичаш и така нататък. Едното е наслада и изпитваш такова, може би, по-душевно удоволствие, докато mm-hmm. другото е просто някакво си търкане там за 15 минути, което общо взето аз не го разбирам. Мисля, той любовта мога да е търкана за 15 минути, но на емоционално да, любов точно, е много по... Да, точно така, друго е, нали... Ти кое правиш по-често? Аз само единствено любов. Стига сега. Не, добре, не случва ми се, но много рядко. Много рядко. Няма такъв момент да излезеш прено вечерта, си пинеш, да те готвим, да забележиш някой мъж, да кажеш... Не, не съм имала такива. Аз не съм била и с много мъже, но с хората, с които съм била, винаги съм имала сега чувства, не мога да кажа, нали, да не си помислят са нещо, да се вземат на сериозно, да им дигам егото, но пък са ми направили някакво впечатление. Имала хармония. Имало е нещо, страст. Да, не е просто ей така. Да. Няма такъв момент, в който чисто животински да ти не, си, доправи сек, да кажеш, сега е точно. Не. Секс за една вечера, за или против си? Лично за себе си, за хората. Ами по-скоро против.
Защото аз осъзнах за себе си, че аз ако бъда с един човек, нали, си легна с този човек, аз реално давам много от себе си. В смисъл такъв... даже аз давам най-милото си, разбираш ли? И еми ако това, е, да. Да, и ако е само за една вечер, аз после почвам да се обвинявам как може, нали, не знам си какво си. Така че по-скоро съм против тези неща. Имала такива моменти, обаче където ти се е случвало. Един единствен път ми се случи и после ми беше много тъпо. Колко време го преживява? Еми, не знам сега, не си спомням период, нали, но така ми беше гадно. Примерно два дни ми беше гадно и си каза, как не те срам. Викаш, как можа да го направиш това как нещо? Как можа да го направиш? Ама момчето пък много се постара. Той даже не е бил, примерно отивам в дискотеката и не познат. Аз си го познавах, даже бяхме излизали на кафе, после на вечеря. А той имал история имаш при история. Това. Да, не е обаче било беше само веднъж. Да, да, а пък аз си мислех, че евентуално може да се повторят нещата. А те не се повториха и ми беше тъпо, че... Заради тебе или заради него? Не, по-скоро заради него, защото те мъжете са днес, ако може, с една утре с друга или някакви така. Сега пак се навърта около мене, ама... Те нещата се завъртят, сами... всичко добро му кажи. Всички се връщат, нали? Нали има една такава поговорка, всички се връщат. Ако можеш да се оцениш в леглото, колко би си дала от 1 до 10? Оф. Раздаваш ли си? Дашна ли си? Абе, аз съм дашна, ама обичам мъжа да е така този, който е по-активния. Mm-hmm. То, нали, не пак, си цирк де солей, то, да правиш не, шпагати. Абсурд, и, да, не, нали, то пак зависи и от ситуацията, и от моментите, но те да знам, от 1 до 10 ли каза? От 1 до 10, да. Еми, не знам, човек. Как да се оцени? Добре, айде ще кажа 4,50, айде. 4,50? Това е доста, доста добро. Е, а, добре. Ми да, нещо по средата. Не знам. Трябва те да знам. Има ли някой човек, с който правилно много тихо секса? От 10 от 10, разбираш ли, обаче, като човек направо не го търпиш, не можеш да си говориш с него. Има ли някакъв такъв момент? Ами не, защото не. Аз просто не съм била с много мъже и няма... Ти си по-скоро емоционална. Да, да. Вся хората ще кажат, гледай как се прави на майка Тереза, на добрата самарянка. Аз, аз съм повече по връзките и реално с това момче, което ти казвах, че правихме секс само един път, не ми беше окей. В смисъл, не е моето, разбираш ли? Обичам, даже аз обичам, нали, така да вижда, нали, да виждам, че мъжете ме харесват и така нататък, но нищо повече от това. Нали, примерно да бъда ухажвана. А флиртажика ли си? Обичаш ли да флиртуваш? Еми, со-со. Да, да. Има ли някакъв такъв момент, където ти отиваш да сваляш някого? Ми, реално имаше един единствен момент. Така си бях харесала едно момче и да, реално то всичко започна с социалните мрежи. Как го каза пръст зъби? Едно момче. Не, той още си е жив и здрав, но... Да, жив и здрав. Нали, та, реално той е единственото момче, което така аз съм си набелязала като мишена и се случили някакви неща. Иначе винаги изчаквам. По-скоро ти ги чакаш. Да, да, те, да. Крайна сметка, те трябва да си хищницата. Така, не може ти да, да си леопард и да скачаш. Каза, да, че харесваш грубия секс. Да. Защо? Ами, аз също го харесвам. Аз съм мазохист, между другото. Така ли? Да, и обичам да ме боли. И, то даже то не е болка, то е удоволствие. А тебе това те възбужда? Мене това ме възбужда, да, просто да ме душат, да ме удрят. Нали, сега скъмшик не съм правила, нали, до сега нищо, въпреки че би ми било интересно. Чак такава болка, не знам дали ще ми донесе удоволствие. Проба грешка. Падам си по такива неща, да. Предпочиташ те да се груби с теб или да, човека да, на тебе, да, да, не ти да не бъдеш... Не аз към тях, те към мене. Има ли? Да, знаеш ли, предпочитам да се чувствам като буквално, как да кажа, то може и сега грозно да прозвучи, но да правят с мен каквото си искат, разбираш, така ми е готино. Много малко жени си признават, да, между да, другото, да, ево, да че го казваш. И той да направи така, че на него да му е готино, защото по този начин и на мен ми е готино. Да се държат като тебе с кучка в леглото. Точно, а извън, да, леглото да си принцеса. Да, видим те, да, какво искаш да кажеш. Е, как знаеш, аз съм на същото мнение и много малко жени, между другото, биха имали смелостта да си го признаят, защото нас и на кефа такива работи. Поне говоря за мен и тебе, мене също ме кефи някой да бъде така доминантен, да, груп, да, да ме хване, да, да се усещам точно слаба. Да, да, да си слаба. Даже да се усеща жертва. Леко. Точно, точно. Леко да има такъв момент на жертва. Кое е най-грубото нещо, което си правила в леглото? Душа не... Нали, къмшик стана ясно, че не... Да, то, знам какво ти подаря за рождение. Да, много мило. Много мило. Ще ти взема. Някой ден, като си направиш подкаст, аз ще ти дълзи с къмшик. Не знам. Да, значи чакай сега. Отклонихме се. Ми то това е общо взето. Шамари, душене и такива неща. Връзване също обичам.
Брезници, супер да. Тривиално, но пък е много. Еми да, аз то, много обичам също. То са бейсик неща, но то това е реално. Абе не всички жени обичат брезници. Е, да, да, сега. Да, така да. А за ролплея какво мислиш? Ролевите игри. Еми не съм пробвала и не знам. Това е малко така наслоено от порното, сякаш. Да, може би да. А порно да. Гледаш ли? Еми не толкова. Преди когато бях тинейджерка и нали така ми е било интересно, пускала съм си. Сега искам да ти кажа, че сигурно от години не съм гледала. Ето, по-скоро не ти остава време. Да, кога да, ти да се превърнеш от дискотеката по сутринта, си аниматорка, ти няма време, кога да си да се изпишкаш нормално, пък камо ли нали, да пуснеш да порно. А мастурбираш ли често? О, да. Браво. Е, как не? Обичам и аз. Много обичам да даже, мастурбирам. Голям кеф ми. Най-често да, ми да, то това е любов към себе си. Еми да, в крайна сметка. Най-често даже докато се къпя, прямо под душа. Абе, общо взето често се случва. Като се обезкосмявам, даже между другото, точно това аз споделих на момчета преди малко, като се обезкосмявам и като видя, примерно вече като се мажа там с благословение, да. Доста често се заигравам. Абсолютно, да, то си е хубаво. Еми то като се изкефиш на себе си, що да не се заиграеш? Да. Ами да, той нали мъжете го правят, аз не виждам нищо лошо и нищо срамно. В това смисъл, напълно нормално е. Колко често мастурбираш примерно в седмицата? Е, не съм ги борила, може и да имало и 5 пъти в седмицата, може да имало и 7, може да имало и 2. Пак много зависи дали. А има моменти, в които, нали, първо прибирам се от работа, взимам си душче, не бързам да си легна и така се бавя. Да. Обаче, ако бързам так, яйде направо лягам и нямам време за. Нямаш време дори да. Да, ама се често се случва сега. Поне 2-3 пъти в седмицата се случва. Аз съм на мнение, че трябва да се случва, защото иначе една жена почва да се нервира, почва да ти се насоява стрес, така че момичета. Да, това е антистрес. Да. Практика, която би трябвало да практикувате и вие. За какво може да си говорим по време на секс според тебе? Има мъже, които почват да разтягат лукуми, теория на относителността и така нататък. Според теб, за какво може? Аз не обичам да говоря докато правя секс. Нямам нищо против мъжа, първо да ми говори в ухото или първо да ми вика още по-силно, не знам какво, или да ми дава някакви насоки, мръсоти и така нататък, нали? Но аз не обичам да говоря. Не ми е готино. Дето Биляна ми беше на гости и ми каза, има едни 15 минути, в които мога да замълча. Мамо стара, нека поне тогава да млъкна. Шумна ли си? Еми, зависи от мъжа. Случвало се. Има ли такива моменти, където трябва да си тиха, защото ми се случва прямо майка ми, нали, дали, мамо съжалявам. Майка ми да стана, нали? Трябва да съм. Да. Бетон. Абсолютно. Такива моменти случвало се, да, нали? И то, даже знаеш, че тогава ми е много готино, защото някакси, нали, това, някой се едно да не те хване, точно, да не те чуе. Има адреналин. И ти е много така готино и много приятно. Ама на всеки му случва такива неща. Да трябва да мисля, че няма тишина. Човек, който да не му се случва. Да. Кое е най-странното място, където си правила секс? Въпрос, който никога не съм задавала. Чакай сега. Ами, значи, веднъж, още докато живеех, то отдавна беше да е в Благоевград на центъра. Така. Там, точно срещу Американски университет, но то не знам, някак по-скоро е всъщност не е точно американския, който си е там голямата постройка, а на центъра има някаква, да, някакъв факултет там. И срещу него има едни стълбички и там на стълбичките. Там, близо до друго къде образованието. Даже знае. И то това общо. Но ни то в кола, това са най-така. Това са нормални неща. Аз много обичам мъжа да правя секс в кола, много винаги ми е било така тръпка и. Ами не знам, аз зависи. Понякога ми е много неудобно, пък едно гадно, пък не знам си какво. Пък се ръбиш, пък се наместваш. Да. Мене пък това винаги така ми е доставало много, много голямо удоволствие, но виж на центъра на Благоевград не съм права. Ето имам много, нова цел. Това не беше баш на камера, да, сами на стълбичките беше там. По-късно е било предполагам. Да, че не, няма не беше да е в час пик с 100%. Беше много смешно тогава. Пак съм била по-малка и нали, да. Е, права си глупости като по-малко, както всеки един тинейджер. Мисля, че няма човек, който да не е право тъпоти. Колко време трябва да продължи любовната игра според тебе? Пак много зависи. Любовната игра, визирам, нали, свирки или за не. Да. Ми пак зависи, не знам. Аз съм имала периоди, в които нямам време за любовна игра. Направо се от вратата за краката. Викаш, имам ангажимент точно след 15 минути, така че побързай. Оправи се. Да. А пък друг път е имало, нали, в които така не бързаш, готино ти е. Дай Боже, всеки му да има време. Наслаждават се един за любовна игра. И така, да. Аз станах много вайрал с един клип. Бях в един подкаст, където казах, че жените трябва да правят свирки.
А, ти как си със свирките? На ти. Ма аз не виждам нищо лошо това. А, да. И даже спомням си, да, то това май беше преди една-две години, ако там не някъде, лошо, да. Доста хора така и много хората е нападнаха. Награбиха, да. Не знам защо. В смисъл, все едно те не го правят. Как може? Не, може да има хора, които не им достава удоволствие. Не, със сигурност има хора, да, които не обичат или не има готино, но според мен масово, особено жените, го правят. И аз не виждам нищо лошо и срамно в това. Още повече, че на мъжа това нещо му доставя удоволствие. Ако аз поне съм на този принцип, че ако ти си с някой, държиш на него и знаеш на него, кое ще му донесе удоволствие, няма нищо против, нали? И то няма нищо срамно. В крайна сметка, секса не е за гнусливите. Да, а пък и ако е обичаш някой, ти искаш да му доставиш удоволствие, да, да, както, нали, очакваш и от срещната страна, да, да, зализането да си поговорим. Има доста мъже, които са гнусливи, както и доста, да, нали, да, жени, които не обичат да правят свирки. Аз съм мнение, че трябва да е взаимно свързани с нещата. Ако да, има едното, трябва да има и другото. И попадало ли си някой път, така някой ти каже, аз прямо няма, нали, да те лижа, пък ти... Ми не, не се е случвало. По-скоро, ако на някой може би не е искал, изобщо не е показвал и директно се случат някакви други неща, нали, смисъл... Не имам проблем, аз му кажа, лежи ме, и той да каже, не, няма, аз, лежи ме. Казах. Да. Или, примерно, да, нали, няма някакъв такъв момент, да, където да, да, те издразни толкова, но кажа, ще остави дума. Не, даже случва ми се даже веднъж да ми стане гадно, а просто защото отделяше много лиги, а аз не обичам. Ще го представих това. Да. Аз не обичам. Като тия кучета, където... Буквално, да, човек. А то няма нужда, защото когато ние самите отделяме, нали, такава течност. Достатъчно секрет. Да, и няма нужда просто. И те е такива... И така не обичам. Така, нали, ако ще е така, по-добре изобщо да не... По-добре е да го пропуснем, да, този момент. Да, да. Работиш с много хора, общуваш с много хора. Да. Секса на първа среща според теб мираж ли е в момента в обществото ни? Или е нещо, което се случва? Не, изобщо според мен не е мираж. Даже според мен масово хората го правят и излизат даже да изпият по едно кафе и след това да отидат да правят секс. Примерно, да, да. Или Тиндър среща. Да, доста част от Тиндър среща са именно анализирали това. Има точно си цел и посок. Да. Ясна. А ти как си с това нещо? Аз нямам против, но за мен не е готино. Ти имаш определен брой срещи, които трябва да минат. Нали, знаеш, повечето жени кажат, на трета среща, нали, там е момента, когато трябва да отвори небето и да му пусна в този човек. Не, нямам такива определени изисквания и правила. По-скоро, ако, виж сега, ако го почувствам, няма лошо. Но аз пак казвам, аз съм по-скоро човек на връзките, а не толкова на секса за една нощ, защото просто аз след това емоционално не се чувствам добре и предпочитам даже да не правя секс дори една година, отколкото аз да направя секс с някой след това един месец да ми е гадно и да съм емоционално така изтощена от това, че съм дала нещо на човек, който не заслужава. Добре, примерно последната ти връзка, дали сега не искам да говоря пряко за Сандев, колко време го държа на сухо? Последния човек. Ами, да, примерно Сандев. Али по принцип? Ми не знам. Може колко да време е... ти отне да го допуснеш толкова близо до себе си? А имаш предвид, когато сме тръгнали? Да. Примерно изделили сте на първо среща, на второ среща. Понеже аз преди него бях в 5 годишна връзка. Така. И горе-долу, може би, 3-4 месеца след като се разделих с човек, с който бях в връзка, нали, срещнах Сандев и реално на мен тогава изобщо не ми беше до връзки, защото пък тя беше много токсична връзка, нали, той много ме ревнуваше. Ти прясно излезла много скандали, общо взето, да, той беше малко по-голям от мен и беше общо взето мазало. Но пък с Сандев така съвсем случайно се запознахме и първото впечатление, което ми направи, е, че е много добро момче. Такова, нали, аз тогава бях на 19, той на 20, нали, супер така още млади, неопитни. Зайчета. Да, също, и общо взето с него, то даже не е, нито сме се оговаряли, нито имало... То просто се случи тогава и да ти кажа, не знам. Но беше по-в началото. Много не е било първо 5-6 месеца да сте излизали и да, нали, да те е спалял. И не, да... но пък ето след това, нали, ние си останахме във връзка или започнахме връзка и супер дълго време, нали, така изкарахме заедно. И така.
заговорихме за токсични взаимоотношения. Доста от по-младите момичета мислят, че трябва да бъдат токсични взаимоотношенията и това ги храни по някакъв начин. Аз съм много изумена. Как така? Ами, примерно, той човек е ревнува, тя се кефи. Пуснал я хора да я съдят. Ужасно. Това е ужасно. Седи там, пуснала локацията на телефона. Тема ти, защо сега тук седи пред тях? Това нужно ли е според тебе да се слуша? Може би, ако съм на 15 години, ще ми бъде яко, защото да знам, нали, че той ме следи. Че има интерес. Има интерес, че, нали, къде отиваш, интерес. С кой отиваш. Но сега, примерно, ето, нали, сега не, че съм много олегнала, но все пак са ми случили някакви неща, минала съм през някакви неща и като, нали, една идея по-зрял човек, за мен това е много досадно, много неприятно и даже не е готино. Изобщо не е готино. Любовта трябва ли да боли? Не, в никакъв случай. Защо? Напротив, любовта е за да се чувстват хората щастливи, обичани, радостни, нали? Има и кофти ситуации. Няма как да избегнем сблъскването на характер. Абсолютно. Защото... Но като цяло, думата любов е много красива дума. И даже не е само любов между мъж и жена, нали? Към семейство, приятели, роднини. Към работата. Към работа, абсолютно, да. Това иска да кажем на момичетата. Момичета не трябва да ви боли, момчета също, защото и те страдат, нали? Сега, нека да не ги подсъняваме. Да, така е, така е. Но момичетата са по-емоционални. Казвам го, и аз съм била, нали, на 15, ти си била на 15, знаеш колко е гадно да ревеш за някой. О, да. Кога последно плака за някой мъж? О, за мъж не съм плакала отдавна. Между другото, последния път, в който плаках за мъж, беше за Сандев. И то това беше миналата година, след като ние се разделихме. Минаха примерно няколко месеца. И така си поплаках не за друга, ами... по-скоро аз се почувствах кофти от това, че... нали, да кажем, имали сме труден период във връзката... Но той не е бил месец-два, нали? Той първо бил, да кажем, половин-една година. Доста дълго време. И някакси не сме намерили, нали, двама души, които са от супер много време заедно, държат, нали, един на друг, обичат се, и вместо двамата да намерим решение на нашите проблеми, ние се разделихме. И, нали, след някакъв период така ми стана гадно, че дори обвиних себе си, че... нали, като жена, като, нали, така на нас може би ни е заложено ние, нали, да сме тези, които отговарят за домашното огнище, нали, както се казва. И че така ми стана тъпо, че дори аз самата не съм намерила начин и метод, с който да оправя нещата. Нали, то може би е най-лесно да се разделиш с някой. Точно това ще ти кажа, че според мен е проблема на нашето поколение, не само на нашето поколение, че ние сме свикнали да, когато щупим нещо, да не го залепваме, просто точно. Да преминаваме към следващото. Да, точно го изхвърлиш и продължаваш. И е много трудно, може би, по-трудно е да простиш и да кажеш, окей, аз ще направя такъв компромис с себе си. Явно хората избират по-лесния път да си тръгнат. Ай, много хора си мислят, нали, че даже това, което преди малко каза, нали, че примерно другия е виновен. Не е така. В една връзка винаги има две точно страни. Така, да. И истината е някъде по средата. Така че е хубаво да се изкоментират нещата, да се... Комуникацията е много важна. Нали, говоря за сериозните връзки. Ако човек иска да бъде в сериозна връзка, комуникацията е, даже според мен, това е на първо място. Компромиса също, но тия неща трябва да се говорят. А не да се във времето да се отлагат, да се натрупват и вече когато е минал някакъв период от време... То вече почва то да спира и да ти пука, ставаш безразличен, да, наслагат ти са някакви неща. Да. Кой е най-големия компромис, който си правила ти със себе си, със самата теб, за да можеш да продължиш да имаш взаимоотношения? Не знам да ти кажа честно. Аз по принцип съм човек, който винаги прави компромиси, за да угодя на другите. И аз даже по-скоро се ядосвам на себе си, че съм такава, отколкото... в смисъл, трябва да бъда малко егоист и малко да мисля за себе си. Аз винаги първо мисля за другите и после за мен. Нали? Може би няма нищо още в това, но все пак... не знам, така гранде компромис. Абе, имало е много, просто сега не се сещам. Ако някой мъж дойде и ти каже, не се занимай по-че с това, много го обичаш, искаш примерно да имаш такива... семейство с него, какво ще направиш? Аз смятам, че ако... аз съм на мнение, че мъжът до мен, ако той наистина ме обича и държи на мен, той трябва да ме подкрепя. Съгласна, дори аз да бъда... 100%. Има жени, които са порно актриси и имат мъже и семейства. Разбираш ли? Доста така, често срещаме. Да, така че за мен е, моя мъж и човек, който иска да бъде с мен, той трябва да ме разбира и трябва да ме подкрепя. А не да ме спира и да ми забранява. Защото автоматично... значи това не е моя човек. Пък ти се нахъсваш още повече. Не може. Примерно, ето аз, нали, имам родители и те са хора, които
примерно би било редно да кажат, бе, седни си малко, нали, на задните части, не дей да правиш това, или примерно насочи се, ето, примерно остани адвокат, или доктор, или нещо си. Нали, да кажем, те са хората, които да ми кажат, не прави това, прави онова. И моите родители, поне аз, нали, така съм възпитана, така съм израснала, те не са ми забранявали, изведнъж ще дойде някой си, от някъде, си, и ще моля, кажа, няма да правиш това. Ами не, няма как да стане. Не, ти ако ти искаш да си с мен, ти трябва да се съобразиш с мен. Както аз, ако искам да бъда с теб, аз ще се съобразя с теб и ще уважа, дори да си сериен убиец, нали, това е много лошо нещо, но ако аз те обичам и държа на тебе, ми ще те крия, ще те такова ми... Ще копам с теб. Ще копам с теб и така, нали, няма да ти каже или убийствата, или мен. В смисъл няма такова. Не трябва да... Да се поставят ултиматуми. Да, не. Да. Не особено, съм за тия неща. Не, особено, абсолютно, когато са свързани с нещо, което обичаш да правиш. Да, точно. Даже трябва да намери начин, по който да, ако може да ти помогне с тещо, да го направи, ако не да те остави, дори да си строшиш главата, нали, но поне да си така, да, ще добиеш опит и... Това ще направи по-силен и човек и с повече познания. Да, аз съм на също на нея между другото и даже и на мои приятели съм казала, бе, щупи си главата, да, научи се сам, нека да те позаболи малко, пострадай, да, поплачи си и тогава, да си поговорим за музика. Ти от всъщност две песни имаш вече, две парчета. Ами не, то по-скоро второто е Фит. Фит с Тео. Тео, да. Да, точно така. Гледах готин клип между другото. Ами, хареса ми. То стана така, че аз трябваше да участвам само в клипа. Да. А и в самия ден на самите снимки ми предложиха и аз казах, ми окей, нали? Викаш, смисъл... Така ли иначе вече съм тук? Да, така ли иначе съм тук? Няма проблем. А истината е, че аз по принцип правя песни, но аз ги правя за удоволствие. Не съм тръгнала да ставам поп-фолк певица. Да, та за музиката. Да. Прочетах, не, бях гледала едно твое клипче, където казваш, искам да съм фолк певица, искам да ходя по участия, искам да си на някакво такова ниво. Точно така, че мечтата ми е да бъда известна поп-фолк изпълнител. Точно така. А във визитка ли беше? Къде беше? Не помня. Вкъща на инфлуенсърите във визитката. Между другото, аз съм на много периоди, но по принцип има много неща, които аз ги казвам и ги правя нарочно, защото знам, че това ще подразни хората. Стигнахме до провокацията. Да, и аз го... Ето това специално в... което казах във визитката, понеже ние я снимахме... визитката, примерно, се снимаше септември-октомври месец миналата година. Така. Нали, излъчва тя май месец тази година. Няма лошо. Но тогава, нали, Сандев, бяхме даже в този наш по-така... Дето хората създаваха драма, че сме се разделили, пък че аз съм го изоставила заради, нали, мъж с пари, така нататък. И реално, нали, аз... В смисъл, по принцип не обръщам внимание на хейта, обаче това вече... Тогава много ме жегна. Така, да, и по-скоро, защото хората ме мразиха реално без да има причина. И някакси аз, понеже виждах хората как от нищо правят нещо, да. И аз тогава си правях една моя песен, която аз я бях започнала още преди да се разделим с Сандев. Разбираш, ама те хората това няма как да го знаят. Аз не съм имала 10 бона и така да дам. Ето сега може да си го кажеш. Един месец, да. Примерно... Кажи колко време събира пари за тази песен. Много време. Много, даже, да. Примерно. То месец съм дала 1000 лева, след 3 месеца съм дала още 500 лева, разбираш, да, и така и... Постепенно, да, и постепенно се случват нещата. Да. Обаче горе-долу, когато вече имах демо на песента и някакъв там суров запис и вече се говореше за клип, горе-долу се бяха направили, нали, тия неща там с драмата около Сандев. И аз тогава нарочно говорих, нали, че искам Perfect да стана тайминг. Точно, да, заето, да стана най-добрата певица, това, това и така нататък, но реално не е така. Смисъл, ако Господ е рекал и един ден стана, което не мисля, защото аз вече малко излизам, нали, за така от годините на... Абе, не мисля, че има години, но не, да. Не, виж, то няма години, обаче друга е първо да си на 18-19 и да започнеш. Първа, да пробираш. А друга е да си на 26, нали, скоро още няколко месеца ще направя 27 и да тръгна с това да се занимавам. Нали, не ми е фикс идея. Да. Просто не ми е фикс идея. Защото даже... имаше... Да. Да, имаше доста коментари, които казват, нали, ти почна влогърство, пък не знам си какво, пък сега е певица. Доста от тиктокъри и инфлуенсери решават, че трябва да се занимава с музика. Според тебе, защо е така? Какво стана там? Знаеш ли, аз от моя влогърска гледна точка, примерно, аз го правя за допълнителна популярност. Защото, примерно, ако кача един влог, този влог, да кажем, ще има 200 000 гледания. Примерно, да. Обаче, ако кача песен и песента е готина,
наистина, тя може да има 2-3 милиона гледания, разбираш? И това е много повече от 200 хиляди. Чисто финансово ти е доста по-добрия вариант. Абсолютно, да. И дори, че може да достигне до много по-голям кръг от хора, нали, да разшириш малко аудиторията, в моите очи заради това. Сега може да има влогъри, които искат да станат изпълнители, нали, няма нищо лошо това. Но пък и за мен на човек е хубаво да пробва различни неща, mm-hmm. за да може да намери своето. Да експериментираш. Аз, примерно, ако не съм си направила песен и не съм се включила в още една и не направя, примерно, още една, ми аз как ще знам, че примерно това не е моето? Да. Няма как. А ходила ли си на участие някога? Да паеш, да се изпълни тук. Не, не, така, но официално не. Иначе, когато сме се събирали с приятели... Хващаш микрофона, да. Винаги, винаги грача вие там, обаче... А, между другото, веднъж пях в една дискотека, но то не беше мое участие, на друго участието беше и просто ме поканиха да изпеем заедно една песен. Не, ми беше ми много забавно, много готино. Как си с спането? Горе-долу, не съм от най-пеещите. А, ти си ми споделяла, че, си, че ходаш, да, ходеш май на вокален педагог. Аз като малка ходех на уроци по пене, след това прекъснах, миналото лято ходех на вокален педагог, зимата прекъснах и сега пак хода даже при Ванката, се казва момчето, но не съм ходила от може би един месец, той, ама нищо, деса няма, ще си наваксам. Но аз пак го правя за кеф. Примерно, ако реша да правя още една песен, да може ли в песента да звуча що годе по-добре от миналия път, нали? Винаги трябва да се надгражда. До това исках да стигнем. Всъщност, да. Това ли ти е фикс идеята да бъдеш фолк певица или по-скоро ти е по-главно YouTube и влогърството, отколкото паянето? Не, не ми е фикс идея да бъда фолк певица. Пак казвам, нали, ако Бог е решил и ми е отредил такава съдба, може би един ден ще стана. Нали, ако не, няма да стана, но не ми е фикс идея това. Аз по-скоро нещата, които имам си така по-други нали, цели, от които също знам, че смисъл човек трябва да прави това, в което е най-добър, да. И да развива него, а не, нали, както се казва, да остави питомното и да гони дивото за нищо. Ти в кое си най-добра според тебе? В спането. Сама или по принцип? Не, не, аз самичка. Много обичам да спя и мисля, че много ме вива. Значи, ако си легна днес в 8, мога да стана на другия ден в 8 вечерта. Да, това трябва да дадат награда. Абсолютно. А иначе, в нещата, с които се занимавам в момента, даже също с Сандев, ние никога не сме спирали да работим заедно, въпреки драмите, въпреки че хората... Наистина, то между мене и него нямаше драма. Те хората самия създадоха, нали? И ние винаги сме си работили заедно и видеа и партията... Има ли момент, където въобще не си говорите? Само ходите, вършите си работа? Значи, виж, имаше един период, в който аз на много му се бях обидила и просто сега сетих и това беше периода, в който ние бяхме разделени. Аз исках да си качвам също неща в нашите социални мрежи, които бяха общи, но той вика да, нали, не знам си какво си. Имаше там някаква така... Лека дръзга, да. Лека дръзга и аз тогава много му се бях издразнила и му викам, о, така ли? Сега ще видиш ти. Аз, нали, си направих мои неща, мои канали и така нататък. Ти доста бързо го дигна, между другото. Еми да, то по какви драми винаги се случат нещата. Винаги, когато има скандал и... Винаги, когато има скандал, да. И му викам, искам да ми махнеш името, не искам моето име да седи до твоето име, не знам, защо не имаш някакви там драми. Трябва, но това ни беше май така, нали, нашата караница, но за това пък никой не разбра реално. Но няма момент, в който въобще пък да не си говорите и да има някакви много тежки погледи. Ние всеки ден се виждахме, ходехме на работа или през ден, през два. Той беше веднъж за една седмица на море, не сме се виждали. После аз бях за 10 дни с една моя приятелка. Не ли, ако гледаш, поздрави. Това е бил периода, в който не сме се виждали. Иначе сме се и чували, обсъждали сме някакви неща и за видеа, и за снимки общо взето, да. В този период, където бяхте разделени, ти равнуваш ли го? Честно ти кажа, не. Аз даже исках той да си поживее малко, да си почине, нали? Да, даже го бях запознала с една моя колежка от едно заведение. Аз ходих да работя в едно заведение, допълнително, нали, да си изкарвам още пари. И просто ги запознах и викам, пък може да стане нещо. Де, да. Сериозно? Те се бяха се харесали, между другото, обаче той после нещо спря да и пише, спря да търси. Не знам вече там какво беше станало и така. Искаш да ми кажеш, че ти се разделила с него и си го запознала? И му намерих приятелка, да. Ти си имам малко купидонче. Не съм му намерила приятелка, по-скоро аз го запознах с една моя позната и вече, нали, ако те бяха решили да си правят нещо, да си правят. И е нямало такъв момент, където да те подразни, да те жегне, да те... Даже той ми е разказал така различни, нали, негови преживявания и изживявания. И аз съм като ими супер, щом ти е било готино. Нали, в крайна сметка ти си не обвързан, можеш да правиш каквото си искаш. Сега ако е обвързан, нали, ако сме обвързани и ми каже
Абе, аз знаеш какво направих вчера на морето и коя си? Аз му кажа, ела да ми кажеш. Ела тук, че ми трябва. Не знам, всъщност аз между другото си мислех, че съм много по-ревнива, обаче явно се оказва, че не съм чак така. С годините, по-скоро обаче да, абсолютно, да, по-отворена може би, си. Може би ставам по-отворена и не ми пука чак толкова. Пък и ти си вече в една сфера, където трябва да бъдеш широко скрана. Ти нямаш избор, трябва да си част от... В крайна сметка, за мен е, въпреки че нали аз не съм за тези неща, но аз не виждам нищо лошо това мъж, нали, да си легне, дори да е във връзка и да днес да преспи, примерно, с някоя жена, ако е решил. Е, сега тук жените ще те напомнят. Както... Що само мъжете? Да, ами не, не, няма лошо. Не, и жените, ако искат, аз по-скоро, да, защото, нали, говоря по-скоро за твоите си, да, за моя мъж, да кажем, да, нали, нямам. Но вече, ако си има любовница, аз си казах и одеве, че да, не, да, няма да е. Да, че това ще е черта. Да. Край. Ай, все пак, те мъжете са, то си им е животинско такова, те си го носят отвътре. Един мъж, ако отира да изнаври, може да е само чукибек. Обаче, да, ако една жена отира да изнаври, вече е емоционално. Това точно, е абсолютен, да, факт, да, на 100%. Коя е любимата певица? Ами, Галена обожавам, Софи Маринова също обожавам. Те са много, между другото, но някакси най-така, може би се възхищавам на Галена. Просто защото тя прави много различни проекти, нови, експериментира с клиповете също, много се старае. И тя ми е една така, нали, на сърцето. Иначе Софи обожавам, Камелия също. Много са, но Галена ми е, може би, най. С нея би искала да имаш правилно дует? О, да, разбира се. Даже аз, ако мога да направя песен с Галена, аз направо ще свърша. Това ще е кулминацията. Дори не знам дали мога дори да го сънувам. Това е, нали, смисъл, защото все пак тя се занимава с сериозни неща. Да. Въпреки, че пък в чужбина, аз даже специално в Америка, точно когато с Сандев правихме пароди, нали, то ние не сме измислили топлата вода, в Америка също правят така пароди, много по-професионални от нашите, нали, дават много повече пари. И там са участвали, даже коя изпълнителка беше, мисля, че Риана беше влезнала в един, нали, в една такава пародия и беше, да, станало много яко. Така че, ако и тук нашите изпълнители са отворени, чувствите са поканени. Това е супер идея. Така че, да, да, за да можеш да се надсмееш над себе си, да, трябва да си много интелигентен. Абсолютно, да. Вие на Галена имахте една пародия. Не, да, само една, май. Паниката ли беше? Да, да, това се имаме гледа няколко на Галена, да. Но ние никога не сме правили пародията, за да се подиграваме или да усмиваме изпълнителя. Ние усмиваме нас самите, примерно Сандев, мене, аз Сандев или двамата помежду си, нали? Никога не е било с цел. А вие начин на обосценявате труда на хората? Ние даже, сме правили пародии на песни, които ние обожаваме, разбираш? Да. Смисъл, които песни ни харесват на макс, а не е примерно за да усмеем изпълнителя. Не, абсурд. Какво слушаш ти през свободната си време? Аз обожавам всякакъв тип музика, но честно да ти кажа, харесвам и поп-фолка. Даже най-често това слушам. Поп-фолк? Да. Как успяваш, бе, човек? Даже, знаеш, аз обичам, ако искаш ми примерно да стана сутринта и да си пусна на фики най-бесния кичек. Също съм го правил, да, обаче вече работейки, интересно ми е, защото аз работейки в поп-фолк клуб. Не, че избягвам, приятно ми е да слушам, много обичам. Да, винаги, да, гледам, да, новите неща, защото трябва да сме запознати, да, какво се случва. Обаче напоследък сякаш не си пускам толкова много, примерно в колата или в наслушалки, или като тренирам. Виж сега. Някакси пускам някакъв по-различен сил. Дали хаос, дали трап, дали беги рап, някакви такива неща. Да, аз имам такива периоди, в които примерно превключвам, нали, от време на време, но най-често просто това е музиката, която слушам, и на мен това е музиката, която ми допада. Нали, сега не говорим за такива бузите, нали? Манетата, да, тежките. Но пък той в другите стилове има, така че не виждам нищо лошо. Има ли се някоя селебрити кръш? Ми да, то... Кой? Е, кой сега? Е, интересно. Е, са, тайна. Българин ли? Еми, виж сега, случвало се, но няма. Случвало се. Добре, в световен мащаб. Примерно някой актьор, който ти толкова да се грабне. Знаеш ли, аз много харесвах Джейсън Стейтън. И то такава... мисля, че няма жена, която обаче, да го харесва. Обаче чуй какво става. Аз, нали, примерно съм, да кажем, тинейджерка на 16-17, примерно, там на 13 даже, още по-малко. И много го харесвам, много го харесвам. И вече, нали, започвам така по-голяма социални мрежи, да му намирам, примерно, на Инстаграм, Фейсбук, там, не знам си какво си. Да. И го гледам, примерно, той е висок колкото мене. Кама.
Викаш, тук нещата няма да се случат. Тук има нещо гнило. Има проблем тук. Защото аз нямам нищо против по-нисичките мъже, обаче ме привличат такива по-високи, нали? И като разбрах, че той е така по-нисък и си викаме... И нещата между вас приключиха. Тотално човек направо... Веднага, на момента. Да, да. Той си искаш да ми кажеш, че ако някой мъж е по-нисък от теб, няма да има да голямо разбирателство и любов. Изобщо, да. Има ли тип мъже? Да не дърпам дявол за опашката, нали? Но не ме кефат. В смисъл не, че не ме кефат, не ме привличат, може би така... Чисто на... Чисто визуално на визуално, те привличата, пък това е много важно да те привличат визуално, защото сега, айде, не виждаме първо характера в един човек. Мъжа ми да е по-висок от мен, даже да е по-едър, даже ако може да... В смисъл да не е бръснат. Не обичам бръснати мъже. Не обичаш голи охлюви. Не, не обичам голи охлюви. Аз обичам да се чувствам... Чубак. Абсолютно, да. Да има косъм, да, така е, да впериш пръсти, да, докато лежиш в него. Чачи, да. Не, аз също харесвам косми, аз не харесвам обезкосмени мъже. Не ми харесвам. Нали, сега, ако има татуировка, прено окей да си махне космите, защото сега за какво е правил тази татуировка? Е, така нали? Да, но иначе... Но да си бръснат краката, нали, подмишниците задължително. Е, подмишниците, интимните части също задължително. Но краката, ръцете, корема, нямам нищо против. Не ми харесвам. Това даже за мен е много мъжко, нали, един мъж да има такова окосмяване. Еми, доста по-секси. Има ли тип мъж конкретно, който харесваш? Първо чернокош, висок, здрав, с сини очи, с тъмни... Да, аз горе-долу ти казах да са по-високи от мене, ако може да са по-едри. Даже нямам, дори не си падам по фитнес мъже, такива много натренирани и стегнати. Не. Даже, дори да има малко коремче, бе, просто да е по-висок, да е нормален човек, смисъл нямам някакви гръцки бокаполон, Даже аз няма да се чувствам добре до такъв човек, който е първо много натрениран, много здрав, много стегнат. Perfect. Защото аз не съм такава и той не е мой тип, ние няма как да се напаснем по някакъв начин. Има ли тема табу в секс за теб? Нещо, което никога не би направила. Виж сега, може би има нали, защото примерно, ако трябва да някаква оргия, да речем, не съм за. Нали. Не си за груповите изпълнения. Не съм за. Нали, аз в моята глава мога да си имам някакви фантазии, но те си само за в моята глава фантазии. И не бих направила нали, нещо такова, може би. Така, никога че... не казва никога, така че казах, може да те видим в ансамбъл българче съвсем скоро. Да, да, би било интересно. Права ли си тройка? Не. Четвърка. Не, няма нищо въобще. Повече от двойки. Повече от ти и човека. Да, да. Това. С коя известна личност би имала семейство? Би създала семейство? Не е задължително да е българин, може да е... Ми да ти кажа, не знам. Нямам представа, не съм си замисляла. Ама... То пъщо трябва да е известна личност. Ами, защото ако е безизвестна, хората си няма да го знаят. Да, с Галенчето бих си направила едно момиче. Тя нали има две момчета. Виж сега, тук вече прекрачваш границата. Аз там съм... Да, ма я. Ето, ептен сега вече те копирам. Аз много харесвам Галена. Аз бих си била гажа също с нея. Обаче чапка за семейство. Аз съм много шантава. Ама виж сега, аз ти кажа, казах Галена, не за друго, защото според мен две жени биха се разбирали много по-добре, отколкото нали, мъж и жена. Абе, ако циклите им са по-на също време, мисля, че няма да се разбира. Ами те ще се синхронизират. Да, ти като общуваш и комуникираш с някой, задължително да се синхронизират циклите. Да. Така че за Галена не е пипа. Абе, ще ви спретнем една тройчица. Искаш ли да направим един кастинг? Аз нали така и така не съм правила тройка, ето... Тройка с две жени. Ти представяш ли си? Искам ти кажа, че то ще е супер налепо. Не ще се имаш, ще се гледаме, ще се поцелуваме малко и после ще се напиваме. И нещата ще приключат. С коя известна личност би правила секс? Виж, само да кажа, ние си правиме сметки без кръчмар. Еми, ето, пускаме официално запитване към Галена. Би ли искала да направим една така групови занимания? Да. Очакваме твой отговор. По имейл или по гълъб, избери си. Може и погарван. Може и погарван, да. С коя известна личност би правила секс? Just sex. От България или пак така? Каквото решиш. Може да е труснак. Не знам да ти кажа честно. Много ти на такива въпроси. Аз не ги мисля тия неща. Не ги ли мислиш? Боже, аз ставам сутрин рано и почвам да ги мисля. Ми пак с Галена. Ето, искам пак да опъна Галена. Галена на вита съм. Ние ще се сбиваме до края на интервю. Значи, ако... Аз съм ревнива на от 1-10 съм... Ти си ревнива, така ли? Еми, за Галена, да. Добре, да е половината за мен, половината за теб. Ми не бе, не ти е човек. Добре, ще... Айде, добре да не е... Тебе ще те опъна. Добре. Окей, може. Ама тогава пък тя ще ревнува.
Айде, бе, ние няма да й казваме. С коя известна личност никога не би станала на една маса. Някой, който като го виши и му се дразниш и даже не би комуникирала с него. Чакай, само да помисля. Боже. Виж сега, аз няма някой, който конкретно нещо да ми е направил, за да... Нали, аз за да не излезна с някой, той трябва да ми е направил нещо... Трябва нещо да лично жегнал. Да ме е жегнал, да. А до сега мисля, че няма такъв човек, който ме е жегнал, който ме е чак така, нали, да е направил нещо, че аз да не искам да излезна с него. Няма някой, който да те е толкова антипатичен, че... Ми не, а то... Ми, или поне сега... Не, със сигурност, нали, аз не ги харесвам всичките, но... Примерно... Не бих, не знам. Няма някой така да те дразни. Ми, не се сещам по-скоро сега. Добре. Скоро не бих. Чакай да си помисля. Помисли, чакай си, малко, помисли си малко, прави ти един блиц. След блица може ми зададеш един въпрос. О, да, добре. В крайна сметка трябва. И аз да се поизпържа малко. Не е много честно от моя гледна точка. Сандев или Галин? Сандев. Стела или Ивка Бейба? Ивка Бейба. Малко да се подмажем. Любов или секс? Любов. Вечеря или парти? Парти. Анален или вагинален секс? И двата. Едновременно. Човече, много неща се случват едновременно. Тогава и всяка дупка да е заета. Ужас, хората ще кажат, че сме простачки. Айде бе, да бе. Имаш ли въпроси към мен? Ти трябваше да ми кажеш, аз да се подготвя. Няма такива работи, аз подготвена ли съм сега? Добре, ти правила ли си тройка? Mm-hmm. И как беше? Ами, да кажем, че много се разконцентрирам. Ама, тройка с мъж и жена, с двама мъже, с две жени или... И с двата съм правила. И с двама мъже и с две жени. Реших да опитам, нали, са в крайна сметка. Да, той като шкембе чорбата. Или ти харесва, или не ти харесва. Няма средно положение. Мисля, че по-скоро не ми харесва. Секса за мен е нещо супер лично. Дори да нямам някакви взаимоотношения с човека, трябва да имам емоционална връзка, да ми е готино. Да, да, точно. А когато така има много хора, някакси много ми става, разбираш. Почвам да мисля, бе, сега тук направих ли както трябва нещата. Нали, да не взема да загърбя по грът на някой, и то бях още малка и явно съм решила да пробвам от забранения плод. Нищо да няма лошо. Ето, опитала си, но не е твоето и знаеш, и няма да се чудиш цял живот. Ами ако бях пробвала, именно, ако да беше моето, ако бях станала прямо порно актриса, представяш ли си? Може би ако бях станала порно актриса, ще ми харесват. Не съм групов играч, явно съм така по-скоро. Няма лошо. Да. Много ти благодаря, че беше мой гост. За мен беше изключително голямо удоволствие. Мисля, че изговорихме много готини неща. Хората те видяха в една друга светлина. Ти не си просто момиче. А, ние... Зависи от ситуацията. Да, зависи от ситуацията. Кажи нещо на хората ето в тази камера. Аз първо искам да ти благодаря, че ме покани и аз си изкарах много готино, много се позабавлявах, даже много бързо. Това ли беше само? Ами, ако искаш, мога да дориш втори път, бе. Добре, хубаво. Отправям ти едно предложение да направим една анкета на хората заедно, защото в крайна сметка задаваме въпроси наляво надясно, но никога не сме се комплектовали да бъдем заедно с те. Ако не видят заедно, сигурно ще избегат хората, никога ще не. Мале, един наляво, един надясно, нагоре, надолу. Да, голямо бягане ще падне. Благодаря ти, хора, последвайте Стела, ще оставяме линк долу в описанието. Абонирайте се за нас, обичайте се, чукайте се, идвайте на дискотека да ви задаваме неудобни въпроси. Чао! Yes.